водещият на предаването на жълтите павета Николай Караколев попита в ефир защо евродепутатът Ангел Джамбаски се държи толкова неотговорно, като шовира пиян и носи пистолет по летищата. Джамбаски, искаш да убиеш невинни хора ли? Попита още неизбежният Караколев. Джамбаски, както ви показахме, кара пиян. Пиян кара Джамбаски. А освен, че кара пиян, преди няколко месеца той казва, той се отвръщава на хора, които карали пияни, те били като наркомани. Защото какво ви да се говори, каквито и пътища да се правят след фари и кръстовища, когато имате неправоспособен, неграмотен, необразован, брутален пиян на друсан водач за вулана, ще имате и жертви на пътя. А ти какво правиш, бе, Джамбаски? Какво правиш, бе, Ангелчо? Защо караш пиян? Искаш да бъснеш някой, да убиеш някое дете, някое невинно дете ли? Какво искаш? А преди една година го бяха хванали на летището с пистолет. И ще убиваш някой или ти си евродепутат? Защо ще убиваш някой и ще караш пиян? Затова ли ти избраха хората да станеш евродепутат?